Здравейте хора! Днеска ще ви разказа за тази въжица, която тачи ми я купи с моите пари. Сега, доколкото чух в телевизията, тя има много лек връх. Много лек. Ако искаме да го изпробваме сега, ще ви покажа как. Тук е земята. Има много неща, защото днес трябва да взема дивана, а пък не го взеха. Това ми харесва много, защото утре няма как пак да го вземат. И затова сега ще пробваме. Добре, ще разтворим. Разтворихме я. Ето как трябва да изглежда. И всичко трябва да е така. Ще закачим така. Ще закачим запънката ми. И трябва да видим и слабото им място. Ако искате да видите вие слабото им място, когато клъвне и дръпне с нагоре, тя започва да се върчи слюната безразсъдно. И ето, чувствителен. Чувствителен, както винаги. Както обикновено. Чувствително. Връхче и от най-лекото. Отзаде има такова. Така че тази риба тази година искам да ловя на това салам. Не искам да ловя на нищо. Така че другия ни клип ще бъде когато правим футбол. Когато стати играем футбол, ама сега не може и за това. Сега може да ви кажем чао и до нови следващи. И риболовния ми клип трябва да го чакате в интернет.